Едно от любимите ми неща, когато съм в България, разбира се, природата. Това е най-хубавото на нашата страна, както казах. И водата, и храната, и всичко е, може би защото съм роден тук. И това ме зарежда просто. Това никъде го няма. За мене лично, може би защото съм българин. Нашата страна има 4 годишни времена, което някак си за мен е много важно, че ние имаме щастието да имаме зима, пролет, есен, лято. Това също много свързано с концерта, който правя в арената, защото много от нещата са свързани с природата, в музиката, парчета, които са построени с идеята за природата. Това е важно. Тук птичките, парка, какво по-хубаво това? България.